Здравейте, хора! Днес ще караме колело с моя приятел. Айде, тръгваме. Само да си обърна камерката. Айде, тръгвай, лай! Шпидираш. Абе, я теба, твоето покъдеба. Здравейте, хора! Гледайте, аз карам без ръка. Щях да се притрепа. Костанало е педелчо. Пастика, бе. Абе, така ли, бе? Ако не искам и ако ще го направя е така напук да ти е годно. Да ти е годно? Да ти е годно? Да ти е годно? Ако ще го направя да ти е годно. Ей, то пък цяло население ходила. Ето гоня педал. Малък педалче. Уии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 ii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  ядеш? Бисквитите ще ядеш? Шоколадче ще ядеш и от кеф ще ревеш. Айде, тръгвай да се притрепиш най-накрая. Аз какво съм направила? Баси! Недоволният човек си! И от кеф ще ревеш. Патко. Аз съм пълен номер. Патко. Чоколадче ще баба ми да ям. Ще водя баба ми да ям. Патко, дай кеш. Ангеле, хас му карла. Анджибу Морков такъв. Гледай го, Анджибу Морков. О, Анджибу Морков. Права, брат. Майка ти дей. Паднах.